Това тук е почтата ли? На какво ти прилича? На катун. Ама и ти ми приличаш на боримечка, ама се търпят. Какво? Ще искаш ли нещо или не? Ще искам да преведа една сума за чужбина. Каква сума? 20 лева. За къде? За Франция. Добре, 30 лева. Не, искам 20 лева да преведа. Да, 30 лева ми дължиш. Защо? Защото трябва да се обърнат парите. 10 лева да ми обърнете парите. Не, 30 лева. 30 лева да ми обърнете парите. И отделно 20 лева за ракета ли? Да, бе, пингвин такъв. Ко се развика? О, аз ще ги обърна сам, бе. Готово. Какво? Ей, папагал такъв. Трябва да се обърнат друга валута. Валутата на Франция. О, сега да разбрах. Добре, виж какво. Аз ще отида си ги обърна някъде. Там ще намеря. Тук 30 лева за обръщане няма да дам. 30 лева